след Гица и днес ще правим втори епизод от как да се направите Minecraft сервер. Но това ще го правя как да сложите IP, защото някои хора не знаят как на сервера да сложат IP. Не е такова, това ще бъде друг епизод. Добре, така първо влезете в What's My IP, копирате IP-то и го поставяте. И защо нищо не става? Сега ще разберете. Влезете в старт, пишете command, пишете после ipconfig, копирате това IP и влизате в Google. След това пишете това, трите тези двете и Enter. И зарежда и хайде. Не, аз не го копирах. Копирате го после Enter и оставяте го трети тези и Enter. Чакайте да ви се отвори прозорчето, което може да не ви излезе прозорче. Нещо се бъгна. Така. Айде. Ама че съм. Добре. Добре, forwarding, Cadnel, поставяте IP-то 25565 и Save. След това го гасите, копирате това IP, натрите онова дете пак не става, слагате го тук. И този път трябва да стане, ако сте включили конзолата. И да, приятели, като покажем моят сервер, IP-то ще бъде в описанието, моля влизайте и се забавлявайте. Warp event. Нека ми зареди. Да, той сега ще ме върне. Така, ето това е Warp event, нали горе честовете и XP bottle. Тук е Warp Gylo, които са непослушни в Gylo. Jump, Warp Jump. Това е Warp Jump. И аз съм ето на мен е Хостер Балдона 3 и Колонер Гандомен 1, екип на сервера Стив Ангеда. И добре, приятели, това беше всичко от мен. Аз бях Балдона 3. Накратко Триад Гетца и бай-бай.